Един път две момичета се пускат лайв в TikTok и те са в час. Госпожата, нали, преподава урока. И тя госпожата, нали, преподава урока и момичето вика: госпожо, тихо малко, съм на лайв. Съобразявай се малко. Момичето на госпожата. Не, няма да те ударя. Баща ти ще те удари толкова, защото ти освен една уличница, друго няма да станеш. Моля, аз ти си една лъж... Кого говориш, бе? Момиченце! На кого говориш така, бе? Че на кого говориш, бе? Боли ме! Аз съм против точно това да се правят такива предизвикателства, да се показват тия неща. Направо си като микроб. И хората супер много се радват и да пращат пари за тия неща. Но да беше само TikTok. Не.